Здравейте, хора! Днес ще играем цък-цък. Да. Така. Ще видим вам, да. Мен ме познавате. И мен. Мен ме познавате. Ето го моя брат. Двамата любов. Айде, видеоклип вътре. Кой е удари? Аз ли да? Кой? Чакай! Иксели ли? Бенин? Айде, Бенин. Бенин. Иксели! Едно. Две. Подайте. Аз тук Айде, спагети. Ославя! Не. Убий. Аз покажа. Брат, фури. Ай, аз съм. Едно. Две. Бягай ти! Аре! Едно. Две, три, четири. Аз сега ще си отмъстя за това, че си бил. Това е моя брат. Много сахур. Това са моите брати. Не. Човек, ние само в камерата ли ще казваме? Да, то още малко ще го търпя и лапи. Вой. Ще ударите. И после. Човек, аре вече да започваме. Едно. Две. Три. Дайте го мълга. Четири. Не. Едно. Ай, бе. Подайте го. Стой, що души пак бе, спокойно. Айде, пипне била, брат. Какъв път го вземай?